А като Аз съм на Еверест, вие сте на Гарга Байрве, шерани. Б. Б като Б. Няма, буклук. Нищо не става от него. Нищо. В като Весели празници! Г като Гоедото трябва да е смазано, да умре собствените си лайна. Д. Д като Битък, тя умре, казах ви. Е като Ей, баби, не дейте се радва, не са много умни децата ви. З. З като Знаех, че той е пасмина. Знаех, че той не е народ. И като И така трябва да бъде, защото вие сте прости, олигофрени, нагли, тъпи, лакоми, селендури. К като Круше, аперкът, ляв прав. Главата ти става като бум-бум-бум и ти колкото е си железен, нокдаун и нокаут. Л като Л. Лансираш сина си. И кого да лансирам? Тебе ли е, царво? М като М. Мизерия, защото си прост. Имал си къща, имал си апартамент, имал всичко, ма си искал да станеш милионер. Ще станеш, годи. Н като На 15 може, ма на 16? Вау! Леле! О като Обичам мръсни кючеци. Дай! П. П като Ти пак, като му кажеш сансери. Р като Ри. Ротшилд, Рокфелер. Те ли са идиоти? Фамилиите. Малумници. С като Светла Коледа. Светла ли? Светла ли? Тя тъмна майката. Т като Що е сган, бе? Това е сган. У като Да те... Х. Х като Х. Ходи повръща. И пак са да еде. И накрая ме слака и благодари, вика, а не е банани, бе. Ц като Циганин, кола да правиш да тепа майката е буклук? Ч. Ч като Че ако има 100 обиколки да бягаме, бати ви Кирови води с 120. Ш като Шибаняци, омиристици, бурсуци, олигофрени. Щ като Шмафари за дъртия. А като Не мога да гледам жена покрай тези буклуци. То се отвращаваш. Той е олигофрен, той е буклук. Наркоман, мърша, пияно, нагло, долно, тъп. Ю като Юли Тонкин. Ти представя си, по ще говори 12 часа Юли Тонкин, освен глупости. Я като Яска пари, вземете банкиро. Не.